Играещия менеджер на Русокастро Веселин Шулев 0-0 с Камено. Коментарите за матча с няколко думи. Коментара ми е боек матч, изпъстрен с много единоборства, с много добра игра. И от двата отбора опитаха се да играят футбол. Бореха за всека педа земя. Имахме много положения. За жалост не можахме да ги реализираме, което ни е стара слабост. Надявам се да подобриме това нещо в следващите матчове и да си вкарваме положението, за да вървим напред и нагоре. Ти самия направи пореден силен матч, спаси доста положения, но пък и други вратари той направи. Вратарите, те са половин отбор, става въпрос, че трябва усилията на отбора да се материализират. А 0-0 повече ги устройват гостите, които така много добре играха. Не случайно и миналия матч биха навънка претендент, един от миналогодишния шампион Ахелой. Надявам се, пожелаваме успех и на нас също така да гоним и ние първите места. Следващия кръг пак сте домакини, мисля, че на обзор. Обзор също, значи отборите тази година са се стегнали в окръжна, направили са бюджет, даже обзор чувам 40 000 лева бюджет. Не е малко, нали? Хората в две групи даже трудно такива пари намират за участие. Направи добър отбор, навсякъде играе добре, значи няма лесни мачове, има мобилизация, ни трябва повече. А до края на шампионата? До края на шампионата? Целта каква ще е? Играем си всеки мач за победа. Ние явно по-добре играем навънка този сезон. Наскоро изразихте недоволство за съдейството в срещата с Ахелой. Аз лично да ви кажа, главния съдия не мога да го прекна. Ако има страничния там едно-две нарушения, които са били фатални, за него може да има претенции, но мисля, че главния съдия свири много добре. Аз съдейство не се оплаквам, опитват се хората да действат професионално в съдийската колегия. Да продължава така. Има естествено, има пропуски, млади съдии, неопитни. Сега се обучават, няма такива кадри, няма такова ниво на обучение, трябва да се наблегне повече професионално, но това си е техен проблем. Твоите пожелания към феновете на Русокастро и към колегите ти? Към феновете и колегите пожелавам да са най-вече здрави, да имат така бодър дух, да се чувстват мъже и да бъдат достойни граждани на тази страна. Благодаря, че успех!